тъй като съм 5 пъти оперирана, цялото ми тяло от студен възел, през тотална лимфна дисекция, след катастрофи, след така. Отказали сте да ви бъде направена също така алкохолна проба? Не съм отказала, но с 200 км да се спре по този начин и аз да съм тук в студиото, смятам, че благодаря на Господ, че съм жива. Стана, просто излязах в събота да се налея водичка някъде към 21:30. Преди няколко дена, не ми се уточнява дати, не ми са... Така, да се налея водичка, като аз живея в Павлово, тръгнах в поселка Бояна, оттам десен завой към Горна баня и вече нагоре посока Княжево. И ме подгониха 3 коли, които полицията... Първоначално е била една, така махнали се с палка да спрете, вие не сте спрели. Това и те изобщо в този момент не са го видяли колегите. А защо не спряхте? Така, 3 коли ме гониха. Едно БМВ, едно Ауди и едно Мацаздати Десо. И защо ви гониха? Ами, аз не знам защо. Защо стреляха у нас на 20 с въздушна пушка? Ще ми стане лошо. Да, но то на мене пък от 9 години... Чекайте сега, говорим за пътен инцидент и полицейско преследване. Да. След малко ще кажете, че вие... мене, но не виждат 3 коли, които така ме бяха притиснали, защото те бяха с изключени светлини. Така ме бяха притиснали, че аз още малко щях да стигна до кулата, ако не бях взела обратен завой точно на кръстовището на Владая. И 3 коли, и те се видяха в чудо продължиха. Или се правите на ударена, или в момента се опитвате по някакъв начин да отместите телата. Вчера, между другото, разговаряхме с ваши колеги, които казаха, че сте в добро психическо състояние, на което лично се надявам. Вие сте доктор уши, нос, гърло от доста години. Аз съм оториноларинголог, не съм уши, нос, гърло. Уши, нос, гърло го казват хората с уважение към вас и с респект. Го казват хората, които, нали, уши, носи гърло, и уши вика и носи гърло си. Добре, кажете, какво стана? Защо не спряхте на полицейските коли? Нямаше как да спра, защото те бяха в далечина. Тия коли така ме бяха притиснали. Исках да завия наляво, Мацаратито ме притисна. Исках да мина надясно, Аудито ме притисна. От колко години сте лекар? Вече 25. 14 октомври 1985 година. Преди години са ви хванали отново с алкохол. Това е било през 2003 година. Тогава сте карали с 2,03. И 8 промила. Даже пише и 3. Що? А вие си знаете и 8. И аз и 8. Алкохол в кръвта. Да. Имаше, казва, няколко капки. Поне 5 пъти сте вкарвани в изтрезвителя. Там хода, защото ми е близичко и понеже миналата година се опитаха да ме изнасилят и да носи на ми Антонио. Не чуе това. Защото просто щяха да остават сина ми без майка. А това е повече от жестоко. Защо сте тези всичките жълти вестници сте ги извадили? Как няма да ги извадя? Това е архив, това е моята история. Вие имате ваша история. Господата имат тяхна история. Защо се барикадирахте в колата? Защо се барикадирах ли? Да. Че аз винаги се заключвам в колата. Да, ама при положение, че полицаите се опитват да вземат и да проверят документите ви за самоличност, при положение, че ви около час и половина ви преследват с полицейски автомобили, за да спрете в 2 часа през нощта, когато карате на зигзаг. Аз не карам на зигзаг. Аз се опитвам да правя корвет. Това са завои на френски или на италиански. Защо ги правихте 2 часа през нощта? И съм щастливо за 3-ти път сгодена за един много достоен човек, адвокат. Това няма нищо общо Алфонсо да има оджиовото тропола воро. Ще ме стреснете. Що да ме стресне? Кажете ми за инцидента. Инцидента това е. И като тия ме притиснаха и щях да до кулата, по едно време аз... А защо според вас 3 коли са ви преследвали с загасени светлини? Имате предвид, че не са били полицейски тези 3? Не, те не са полицейски тия, които ме преследваха. А защо ви преследваха? Полицейските бяха много далеч. Те даже щяха да се скрия от тях от погледа им. Не знам. На 20 пък искаха да ме убият у нас. Стреляха с въздушна пушка. Аз сега говорих с полицията. С 166. Защо полицаите според вас се опитваха да ви спрат? Обикновено е за да проверят документи. Обикновено за да спасат някой на пътя. А защо не спряхте? Не спрях, защото бях притисната от 3 коли. Час и половина да обикаляте по улиците на София. Обикалях. И да правите как ги наредохте? Като торпед, точно.
хексагонално сингонични, съразмерни, пропорционални често движения. Често ли правите така? Не често. Изобщо повече няма да правя, защото напускам България. Книжката взеха ли? Книжка утре ще си ме дадат. Мислите ли, че ще си вие дадат? Ще ме дадат, защото аз вода дело срещу двама полицаи, които са недобросъвестни и ги съда за 5000 лева. Ранили сте единия полицай с нож? Ами ранили, те като ми бъркат в цепките, тръгнаха да ми бъркат по цепките. Ще го рана, не ми... Алфонсо, ако знае тук, не знам дали ме разбирате. Значи не се бърка в цепките на жена, която е сгодена и то не е за кой да е. В смисъл... Алфонсо какъв беше? Алфонсо Салцан. Какъв е той? Той не е политанец, адвокат. Кой ви даде книжка на вас? Кой ми даде книжка, че аз я взех 79-та, 80-та година. И от тогава си карате? От тогава си карам. Аз карам от 5 годишно. Това с изтрезвителното 5 пъти там? Ами не, аз не 5 пъти много. Аз там си ходя, то се е близко до нас. И те вече, колегите там ми казват: доктор Добринова, живеете на 2 метра от нас, престанете да идвате. Вика, заради вас алкохолици не може да приемем. Не ви ли стана мъчно за полицаите в момента, в който извадихте нож срещу тях? Много ми стана мъчно, особено когато един не беше тръгнал да ме уважи леко. Ама много ми стана мъчно. Много, така ми стана мъчно, че чак викам, как можах да постъпя? Мислите ли, че успяхте да се защитите в момента? Аз не се защитявам. Аз искам да ви покажа какво лекувам в момента. Това е вашата... Да, това е моята. Какво е това? Моя си таз. Това си е моя таз. Защо пък сега тази си искате защото, за да ви кажа защо отидах в Горна баня. Защото лекувам 13-14 см конкремент камък в десния. Не са ли ви взимали до сега книжката? Взимали съм я 2 пъти, 2 пъти са си ми я давали. Дават си, вие си карате. Ми карам, аз не съм виновна. Те само, като видя доктор Добринова, почват. Курва, проститутка, алкохол. Не, чакай сега пък да го обърнем. Алкохол, проститутка, не, курва, не. Деца имате, казвате? Имам един син. Колко е голям? 21 години. Вероятно обаче е възможно да има и деца пред телевизорите, които не са на 21 години, и затова ще ви помоля да не използвате думата курва в ефир. Благодаря. Тук спираме. Благодаря ви за това приятно участие. А сега към следващата ни тема, която е, иначе всеки сам си прави извода за това как се кара в България, кой взима книжки, по какъв начин ги употребява. Очевидно, с основание Министерство на вътрешните работи ни казаха, че няма да изпратят човек по темата, защото обстоятелствата около този инцидент са напълно ясни. Сега към следващата ни тема. Да, ще си го прочета. От мой пациент. Само да прочетете колко е интересно. Едно малко дете от Лозен, Михаил се казва, паза го от много години. Да, ще го прочета с удоволствие след ефир. За пътищата говорим. И така към следващата ни тема.